Сан Бернард. Жоре, мърлиха. Прави впечатление, че в последно време в България се вкарват и произвеждат наистина само хубави, класни кучета, какъвто е и Тоби Сан Бернард. Имайте предвид, че той е от селско село, но е без протекция. Демек от град Баня. Кучето е на 1 година. Един кръг е по момичета, не обратно на часовата главна стрелка. Обърках на момичето. Айде сега един кръг. Така. Вие сте съдии, аз съм никой. Аз държа микрофона. Гледай какви нахални съдии.